Крис, това е Габс и вие сте отново с нас. Първо днес искам да кажа няколко думи за Big Brother 2015. Не знам какво мога да кажа за реалити, което не гледам, но откакто разбрах, че Джорджано е вътре... Но искам е да си само, теля нали? шума. Що е? Джорджито там вътре. Звезда. Той сега стана по-феймус. Да. Имаше козъм. И ти имаш. Стига е! Гледам, цапала си му тук с това умрял вазелин. Да мълчиш. Не трябва да се излага на слънчева светлина 2 седмици. Другата тема... Не знам какво правите вие през свободното си време, но ние през малкото си свободно време, което правим или говорим пред тази камера. И оператора иска да... Пръскаме панера у вас. Да, или се пръскаме панера ту у нас, ту у тях. Да. С ръки или мада. Само се молим също тогава. Беше уникална вечер. Да припомня? Не. Добре. Знам. Беше слушай малко. Не искам. Що? Камерата чака нас. Няма да учиш никъде. Както и да е. Не се знае. Оператора като му пикне сай. Ще натисни копчето. Айде. Те. Работи. Безотказно. Казахме нещо за Big Brother, казахме нещо за Джорджано, ще кажа нещо и за Луна, дано по-скоро да се махнеш от тази къща, защото ме дразниш супер много. Майка ми го гледа това реалити от време на време и аз надничам, нали, да мога да разбера малко от малко за какво става въпрос. И... не знам. Колко години подред вече го дават това Big Brother и Big Brother, така и не Ви са вътре само да се излагате. Да. Интересно ми става. Не бе, става интересно, просто показват колко... как да го кажа, колко невъзпитан е българския народ. Да. Где? Где? Познай кое гледам. Да, видя. Спаска. Вашата любима Спаска. Искаме за следващия клип да ни зададете долу в коментарите няколко въпроса. Да ми зададете въпроси, да може да отговорим, защото като цяло се чудим вече за какво да говорим. Пак както винаги днеска разбрахме, че ще снимаме. Нямаме сценарий. Казах ли тя слония ден? Дай да смислям тема, да напиша сценарий. Не Казах си. ли ти го? Не си ми го казала. Кой чеша са? Мислих, че имам нещо. Нямаш нищо. Добре. Не си ми казала такова нещо. Може ли всичко правиш? Няма. Добре. И така. Друга тема, за която да говорим. Не знам. Аре, сега да съм... Не бе, човек, искам си изпукам пръста. Изкуствено. Кой може така? Баба ти. Ти не можеш. Аз не искам да мога. Защо? Защото не искам. Както и да е. Добре. Да спрем клипа, да запишем много. Не. Човек. Не, тя няма се нави с пръса. Те, че колко ще да става, излъша информация, ама нищо да не ти пука. Още две. Толкова малко ще е толкова. Стига толкова. Да, кажем Добре. нещо умно. Добре, нещо умно. Това достатъчно умно ли беше? Не, искам да отправя едно послание към кого? община Стара Загора. Те. Моля ви, направете един шибан панаир, не Луна парк, и оправете си бира феста, защото беше ужасен. Много пияндета, много нещо. Но БТР свириха добре. Пиян, за кой ми път убийствено пиян. Стига, мокни вече. Добре. Пима. Ти няма ли да кажеш нещо умно? Нищо умно. Не са нещо мъдро. Пускаш мъдра статуса във Фейсбук, но нищо мъдро не можеш да кажеш наистина. Аз знам, че нищо не знам. Има и такива, които и това не знаят. Аз го знам.
Ама ти знаеш всичко за мен, ти си ми най-добрата приятелка. От кога? От сега, брат. От Фейса и кърчи понякога. Добре, дай кажем нещо за... Обаче виж ползата на оператора. Как е застанала се едно, че ще се снима. Майко, какво да чака след това? Колко ли ще ми мрънка? Мони, имаш още кафе ти за пиене, не се притеснявай. Май, то не се нагледа. Какво друго можем да кажем? Днеска сме някак си супер запили, защото и двете нямаме настроение. И като цяло, защото мислям за 50 000 неща на един път, а на нас мисленето изобщо не се отдава. В това сме го установили. Научно е доказано от професор Вучков. Мина така, после мина така. Поне не ме прегази. Радвам се. Не успях да те нацапам спокойно. Добре. Дай, почкай нещо за... За кой? Престани. Вече говорихме за малките деца, но все още имам желание да ги убия. Искам всички малки деца да ги слагат в капсули, докато пораснат някъде поне на 16-17, за да не са толкова досадни. Що бе? Скучно ще е. Напротив, много по-добре ще е. Света ще е няма да има по-спокойно. кой да ще... Да ми урезлява клиповете ли? Дай да ти лази по нервната система. Ти си ми достатъчно. Да ми лазиш по нервната система. Мале, това е. Коста. Това какво? Добре. Какво друго можем да кажем? Умно, мъдро. Не знам, хора, умолявам ви, дайте някаква тема, защото писна сега даже не казаха за какво да говорим. Аз като цяло не знам какво мога да кажа за свободното време, какво може да правите. Какво може да правите през свободното си време? Пуснете се филм, излезте навън. Пийте, пушете. И го карайте през просото. Както вика Гапс. Ами, не знам. Харесайте, коментирайте, абонирайте се, споделете. И кажете някаква тема. Да, или не задайте въпроса, следващия клип ще е въпрос и отговор. Ако не зададете някакъв въпрос, честно кажеш, знам такой си, знам да къде живееш, ще те намеря и ще убия. Защото съм добър човек. Защото си добър човек, ще убиеш. Този там. Който и да е. Този, тази, то. Защото е среден род. Не знам кой гледа, но... Здравей. Обичаме. Ама ако не хареса, ще преби. Шигвам се. Добре. Почваме вече да издивяваме хора, така че по-добре да казваме чао. Еби имаш нещо да ма дразни. Престани. Ай. Тей. Това беше от нас и до скоро!